Здравейте, дами! Днес ще ви покажа мои два продукта, любими за коса, Nylee Beauty. Първо ще започна с изправящия крем. Той се нанася на влажна коса, на измита коса, задължително, не на суха, на влажна. Този крем не се нанася в корените. Просто съм влюбена в този крем. Ще разреша косата си. Ето и резултата, дами. Косата ми е права. Няма 10 минути. Няма нужда да използвам преса, защото преди крема за изправяне аз използвах след всяко миене преса за коса, за да се изправя косата. Сега няма нужда от това. Косата ми е права и без преса. Просто уникален продукт. Уникален. Препоръчвам ви го. Много ще сте доволни от него. Аз съм много доволна и ми е любим вече. Обожавам го. Сега ще нанесем и спрея за влага. Той е много подходящ за този сезон, защото навънка времето е много влажно, дъждовно, постоянно. И след като си изправите косата и си напръскате спрея, каквото и да направите и да излизате при влажно време, косата ще ви остане права. Просто уникално. Спрея за влага. Просто съм много доволна, изключително доволна съм и много благодаря отново Nylee Beauty за страхотните продукти, с които ми улесни ежедневието. Просто уникално, препоръчвам ви ги. Много съм доволна от тях, любими продукти са ми. И това е, видяхте, че за няма 10 минути резултата е вау. Това е от мен, дами. Чао!